разкажи ни за идеята ти да създадеш книжарницата OneBook. Идеята да направя книжарница за една книга се роди много спонтанно. Не е нещо, което съм обмислял твърде дълго време, но пък от друга страна бих могъл да кажа, че макар и спонтанно, тя е резултат от мисли, които дълго време съм въртял в главата си. Те са били свързани с това, има ли начин, по какъв начин бих могъл да удължа живота на нещо красиво, нещо интересно и нещо, което може би се заслужава повече хора да видят, тъй като ми се струва, че все повече книги, идеи, хора като че ли остават незабелязани, което на мен ми се струва, че е естествен процес, процес, който съществува в днешното време, което е преизпълнено с една многотия, с един безкрайен шум. И може би това е така моя отговор на този шум, едно тихо място само с една книга. Горе-долу на месец се представят между едно и две заглавия. Липсата на разнообразие дали е минус, дали е нещо лошо. Разнообразието е нещо чудесно. Смятам, че то може да се намери във всеки един аспект от човешкия живот, като тръгнем от характерите на хората, това, което хората харесват, има безкрайно разнообразие в това нещо. Това отново казвам, просто един отговор на многотията, която е много по-различна от разнообразието, според мен. Още преди да отвори врати книжарницата за една книга, се сещам непрестанно за един чудесен разказ на Чехов, в който става дума за един човек, който на село си отваря книжарница. И той казва, според мен литературата е изключително важно нещо, в селото липсва книжарница, е сега тук ще просвещавам хората с чудесна литература. Лека по лека влизат селените в книжарницата, намусени казват, ама ти нямаш ли моливче, нямаш ли тетрадка? Той си казва, може би трябва да взема моливче и тетрадка. Малко по-късно месарницата до него фалира и той казва, може би пък може трябва да почва продавам салами, пържоли и така нататък. И накрая книжарницата вече не е книжарница, тя е просто, той използва книгите само се катери по едни рафчета да сваля меса, моливчета, играчки и така нататък. И те го питат, какво ще каже за литературата? И той каже, тя е много важно нещо. И той си поклаща ланчето, с едно шкембе вече пусна. И той каже, литературата е много важно нещо. Тъй, че това винаги го имам предвид в главата си и се надявам да не стане аз като Чеховия герой тук да продавам салам. Всеки, който влезе тук, ще види три неща. Ще види книгата, ще ме види мене, което не знам дали е приятна изненада, но аз съм тук, няма как. И ще види и принтове от художници, които са работили по дадената книга. Това беше също, като се зароди идеята в мене. Реших, че е така. За мен, не знам защо, но за мен беше важно заедно с книгата да представя и човека, който е работил по нея. Тоест, изискването на книжарницата, ако има някакво изискване за правенето на селекция, какви книги тук ще бъдат представени, за да отговорим и на този незададен въпрос, е книги, които със сигурност вече са издържали теста на времето. Това е непреходна литература, това е сериозна литература, която ще продължава да събужда въпроси и да събужда диалог между хората. И заедно с нея се надявам да открия и в добрата литература и едно красиво, добро оформление, което според мен не е просто важно от гледна точка на това да е просто хубавка и красива книжка, ами напротив, искам да представя хората, които професионално се занимават с това нещо, професионално се занимават с книгово оформление, което има все пак някакво значение и заедно с това те си и художниците, не се занимават само с книги, може би имат и друго търсене така в творчеството си и понеже аз имам голям афинитет към изобразителното изкуство и за мен е така източник на голямо вдъхновение, искам и него да го споделя с хората и да представя и тези художници, като до момента сме представили двама млади художници, което също много се радвам и е много важно за мен и се надявам да има още, които да представим тук. Коледния базар е просто така една възможност допълнително все пак хората да дочуят за това нещо, а пък и да заради пандемията, заради всички тези работи, които се случиха, беше отменен и коледния панери на книгата и така нататък. И реших просто, че сега мога да покажа и една допълнителна идея, която имах още при отварянето на книжарницата. Ако цялото име на книжарницата е One Book Bookstore, винаги съм си мислил, че ще има случаи, в които си заслужава да се говори за One Author Bookstore, т.е. за един автор, да бъде представена не само една книга, но по-скоро един автор с всички негови книги.
И в случая с този коледен базар реших да представя всички книги на дядо ми, всички книги на Йордан Радичков, новите им издания, които хората могат да намерят тук само за 5 дена. Идеята няма да продължи твърде дълго, няма да се доближаваме до Чеховия герой, ами ще продължаваме, настояваме за една книга, но сега за празници все пак да дадем малко разнообразие в продължение на 5 дни. По принцип, Йордан Радичков внук, по кой път е поел? Той, ако трябва да говоря за себе си в трето лице, но няма да го направя, пътя, който ни се предоставя днес от ежедневието, от света около нас. Пътя е този, който всички ние вървиме, независимо дали се казваме Йордан Радичков, Георги Петков, Иван Драганов и така нататък. Пътя е нещо, което ако имаме, дай Боже да имаме някакво по-дълбоко вътрешно разбиране за себе си и за истинските ни нужди и онова, което наистина ни кара да се чувстваме щастливи, това би следвало да е нашия път.